Сега ще ви представя ново изпълнение, така да се каже. Искам да знаете, че е напълно импровизирано, без никакви ефекти и без никакви други действия. Ето влизам в този бит, как така? Няма какво да ви кажа, брат. Пея с душа, ето мен, стоя пред телефона, пред компютъра. Пея и си мисля какво да направя, какво да сгреша. Няма какво да си мисля за друго, вие сте такива. Няма какво да ви кажа, защото вие сте унакива. Ето мен с две големи лапи тук. Мерва се и пише, защото пиша всеки звук. Моята лирика няма никъде другаде да я срещнете. Това всичко идва на момента от тук откъде. Ето ме сега, може да не пиша в рими, но кажи ми Били, добре, направи ги. Ето мен сега, пиша тук сега. Моята кълко измисля на секундата. Не ми пука какво сте мислили, какво сте направили. Казвам ви това, защото мисля, че сте сгазили. Ето мен сега, пиша и си казвам. Пиша текста от душа, няма да ви казвам. Само ви показвам, замазвам ви главите. Правя ли с два туката, криви устите. Да нямам пари за музикално студио. Нямам префрацунена усмивка като Луди Ягого. Нямам микрофон. Пея пред някакъв скапа телефон. Пея, защото аз съм този, който може да ви каже за устите, които може да накаже. Пея, дори не знам как се пее тая уста. Не знам, но сама се отваря, за да ви изкажа болката. Ето пея, имам толкова думи. Пея с чинето, цялото в кърми суми. Ето мен не говоря за пари, за любов. Говоря за само омразата между хората на този живот. Чуйте и се замислете, защото това го няма другаде. Благодаря ви много. Това беше истина от сърце и душа. Благодаря ви и наистина се замислете на това, което казвам, което изтича от мен. Благодаря ви много.